Така започваме разговор с борсови експерт Кирил Джабаров. Добър ден, господин Джабаров. Да споделите с нас как се котират квотите в последно време. Какви са последните цени? Значи, последните цени тук, последните няколко месеца има значително раздвижване на пазара за квоти. От нива от около 3,40-3,50 евро за тон, цените достигнаха до към момента 3-месечен връх, 4,40 евро за тон. Едно евро по скъпване. Да, едно евро по скъпване, което в процентно отношение е доста, нали, като, цен, като евро не е много в процентно отношение, но има раздвижване на пазара, понеже от началото на годината имаше един доста сериозен спад. Влязахме в фаза 3 на търговията с вредни емисии. Съответно имаше сериозен спад в цената на емисиите, много намалени обеми. Поизчистиха се самата схема. Стана ясно на хората, които търгуват и които занимават с това как точно да работят в фаза 3. И последните няколко месеца са доста... Дава резултат. Да, но тази цена някак си е далеч от 15 евро. Попадна ми тази цифра по отношение на разчетите на Европейската комисия за цена на квоти, която да принуди някак си предприятията да станат по-зелени. Цената е доста далеч от тази стойност, да. Основният проблем дойде от това, че в фаза 2 количествата емисии, които бяха разчетени да се отпуснат на предприятията, бяха доста големи. Има някакви индикации, има някакви идеи на Европейската комисия. Един вариант е да се изтегла част от количествата, т.е. да бъдат прибрани при тях като, нали, на съхранение. Другия вариант е да се получи... Това е крайна мярка, която да стабилизира и да повиши цената на... Да, да се намали количеството на борсата. Е нулев ефект едва ли не за бизнеса от тази операция. Бизнесът ще има доста негативен ефект, защото към момента големите европейски инсталации, големите европейски компании, които занимават с някакъв вид производство, са облагодетелствани от това, че емисиите са доста евтини. Да. Съответно им е доста по-изгодно да купуват евтини емисии, вместо да оптимизират производството си. Каква е целта? До каква цена да стигне емисията на комисията с тази мярка за изтегляне на... Значи основната идея е до края на фаза 3, която сме в момента. Тя свършва 2020 година. Цената да бъде някъде около 30 евро за тон. Това е основната идея. Да. Като идеята е фактически, когато влезем в фаза 4, която е 2020-2028, последните 8 години цената да поскъпне драстично, за да може реално погледно всяка една инсталация да се старае не да търгува и не да купува емисии, а да оптимизира своето производство, така че да замърсява по-малко околната среда. Насочих ви към тази посока, защото това определено е лоша новина пък за българските замърсители, каквито са и топлоелектрическите централи. За бизнеса, да, новините, които идват са лоши. Съответно, това е най-крайната мярка, нали, която коментирам в момента с вас. Това, което е по-реално да се случи, като коментар и като някакъв вид мярка, е да се следят двата най-големи пазара. Един е европейския, съответно тук е най-големия пазар за търговия с вредни емисии, преди това, че има едно от най-големите производства с този мащаб, другия е австралийския. Има идея през 2015 година, поне към момента това са така са договорени разчетите. 2015 година се следят двата пазара, т.е. да може свободно австралийски инсталации. Това няма ли да доведе до понижение на цените? Ами не, защото в Австралия пък има голямо търсене. Т.е. много трудно, примерно, борсови играчи или спекуланти или инсталации успяват от тук емисиите да ги продадат в Австралия. А там, в предвид засиленото потребление на стоки и услуги от Китай, нали, това е логиката, има голямо производство, идеята е, че тези инсталации ще търсят голяма част от европейските емисии. Така че предполагам, че първо ще задържат някакво време схемата така, 2015 ще пуснат, нали, ще следят двата пазара, ще може свободно да се търгува. На какъв етап е този проект? Все още мисля, че само разговори. Мисля, че има някакви, нали, направени първоначални договорки. Датата, която последно чух, е средата на 2015. Да. Юли 2015 започна да има търговия между двата пазара. Като идеята е просто, понеже има голямо търсене от другата страна, да емисиите, които към момента са свободни, да бъдат изкупени. Квотите в последно време започна да се говори около тях усилено с мястото им по спасяването и по привличане на приходи от гледна точка на повече постъпления за енергийната ни електросистема, т.е. държавата има намерения
на държавно ниво да продава, съответно да търгува емисии, за да може да привлече приходи, с което да компенсира производителите на зелена електроенергия, с това съответно да доведе до по-ниска електроенергия за крайните потребители. На този етап, тази идея, реализира ли се от страна на държавата? Да, миналата година... Заложени са близо 200 милиона приходи, ако не се лъжа по това перо или... Значи последната година нямаме реализирана сделка, поне доколкото знам. Може и да съм смислен държавната търговия на следимения. Но доколкото знам, няма реализирана сделка. Последната реализирана сделка беше 2012 година. Тогава успяхме с австрийското правителство да реализираме сделка някъде на около 120-130 милиона евро. Успяха да вземат оттам. Като съответно тези пари се използват точно за това, което вие казахте. Те са единствено и само за производител на зелена енергия или за някакъв вид инсталация. В основната си част. Да, в основната част някакъв вид бизнес, който спестява вредни емисии. Така че последната сделка, поне за която аз знам, която успяхме да реализираме, беше с австрийското правителство миналата година. В началото на годината правителството заложи да реализираме продажбата някъде на около 100-160 милиона, мисля, че беше. Mm-hmm. Те са вод преписани емисии, които са към държавата, само тя има право да ги продава. Там единствено други държави могат да ги търгуват или много големи институционални инвеститори. Нали? За момента не знам да има някакви... Но на базата на миналата година евентуално може да очакваме... Да, евентуално може да очакваме, че ако успее правителството да се договори с някоя друга държава. А това е доста рано, защото в крайна сметка има, примерно, особено в Азия, Китай, Япония, Австралия, които при малко споменахме, са държави, които имат нужда от такъв вид емисии, предвид голямото производство, което използва. Така че да, може да очакваме, ако успеем да се договорим с тях като държава, да постъпят някакви свежи пари. Така е, държавата може да спечели от това нещо, но нека пак да припомним, че търговията пък между отделните търговци на свободния пазар на квоти ще поскъпва, което пък ще увеличи до повече разходи от страна на тецовете, което няма как да не се отчете и в крайната цена на произведената електроенергия. Това до някъде не неутрализира ли намеренията всичко, на всичко зависи. Са, голяма част от тецовете са частни дружества, т.е. имат менеджмент управление. Вече всяка една инсталация, всяка една компания взима решение за това как точно структурира бизнеса си. Т.е. тецовете, които смятат и вярват, че ще има поскъпване в емисиите, спокойно количествата, които имат към момента, могат да не ги търгуват. Могат да ги задържат, което няма да... Нали, ако постъпат по този начин и теоретично приемем, че цената ще стигне до желаните нива на Европейската комисия, да, няма да бъде проблем за тях. Да. Даже ако задържат по-голямо количество, може да имат и допълнителен ресурс, за да финансират някакви бъдещи операции, оптимизираме на производствени такива неща. Съответно, тецовете, които са продали вече голяма част от емисиите, си са реализирали някакъв приход и този приход е използван за примерно заплати или някакъв друг вид производствени мощности, може да очакваме, че ще изпитват затруднения. Съответно и да има поскъпване на цената на тока. Лично аз вярвам, че по-голяма част от хората, които са в този бранш, следят тотално обстановката и знаят, че винаги е хубаво да имаш някакъв резерв от емисии, защото цената в пика, който беше 2006-2007 година, беше 21-22 евро за тон. 20 евро. Сега е 4 евро. Нали? Теоретично може да очакваме дори по-скъпи цени от това, което сме виждали. Така че винаги е хубаво, нали, да имаш някакво свободно количество, което да ти позволи да бъдеш гъвкав на пазара. Така че определено емисиите парникови газове могат да играят ключова роля при също при формирането на цената да, на тока да. И то в положителна... Със сигурност. Особено ако успеем да продадем това количество, ще бъде една свежа инжекция. Все пак се говореше за актуализация на бюджета, примерно там някъде около милиард. Ако успеят да формират 200-300 милиона, там е... Мисля, че ще бъде доста добре. А ако има такава сделка, кога очаквате ли да се случи? Кога очаквате да се случи евентуално? Има ли някакви сигнали за това правителството да е подало информация за намеренията? Трудно ми е да прогнозирам кога може да има такава сделка. Съответно, всичко зависи там вече. Нали, по-голяма част от тази информация си е свързана с договорки между правителства. Тоест, не е достъпна, нали, за свободните медии. Така че трудно мога да прогнозирам. Лично аз очаквам, че имаме шанс да се договорим, както казах, с страни от развиващите се икономики, да. Бързо развиващите се. Надявам се да се договорят, надявам се да има някакви разговори, които се водят, надявам се да имаме шанс да ги продадем. Вероятно, след като миналата година ги продавахме на Австрия, значи и тази година мога да продадем на някой. Нали, това е логиката.
Много ви благодаря за този разговор. Кирил Джабаров с коментар за цената на емисиите парникови газове и намеренията на управляващите с привлечените от тази търговия средства да закърват дупките в енергийната ни система.